И здравейте, дами и господа, с деветия епизод Майнкрафт. Така, сега, нека да видим дали имаме диамант. О, да, бях намерил. Но дали имам още? Не. Изхарчил съм ги. Добре. Тъмно е. Чувам изроди. Нека да легнем. Да отидем сега в нашата мина. Не! Отново! Така, отиваме в нашата мина. Така. Извинете, че не съм правил клип толкова доста време. Имах някакви проблеми. Но няма нищо. Не. Добре, тук сме. Така. Трябва да отидем. Нека да отидем по-надолу. Може да намерим още една мина. Добре. Лопатко, къде си? Нямаме лопата. Накрая сме. Добре, няма тук дупка. Се изкачим. Добре. Нека да отидем натам. Чого? Къде си? Трябват ми диаманти. Да си направя енчантник. Но няма ми. Няма тук. Айде. Добре. Искам един енчантник да си енчантвам костюма. Искам да ги похарча тези левели. Здравейте, дами и господа, отново. То ще търсим за диаманти. О, ето! Фух. Добре. Не ме интересува колкото да са. И двете са. Трябва ми за енчантник. Да си енчантвам нещата. Но. Дай още. Добре. Ние сме най-големите късметли. Тоест аз съм най-големи късметли. 7 диаманта. Супер. Добре. Това е рън. Ще го взема. Добре, искам обсидиан.
Нека да се върнем в къщата. Добре, тук сме. Сега имам един проблем. Нямаме sugar cane. Да. Нямаме sugar cane. И това е проблем. Трябва ни sugar cane за книга. Не, бе! Добре, отиваме и за sugar cane. Така. Sugar cane, къде си? Sugar cane, моля те, излез. Помъчих се толкова да си намеря диаманта и сега няма да ми излезеш. Явно няма sugar cane. Добре, ще се завърнем след малко, като си намеря sugar cane. Добре, ето ни отново. Намерих си малко sugar cane. Дори ето там има още. Но защо този sugar cane е такъв? Някакъв различен. Вижте го. Щупих го и ми излезна такъв. Я да щупим това да им какъв ще ми излезе. Ето нормален. Тъй, добре, както да е. Нека да се хапнем. Добре, да отидем в къщата. Добре, ето ни тук. Така. Имаме още един проблем. Нямаме обсидиан. Затова ни трябва една диамантена кирка. Добре. И остават 4 диаманта. Нека да си оставим тези 4 диаманта, че ако умрем. И да си легем. Сега ми трябва лава. Не знам откъде ще намеря. Дано да има в моята мина. Затваряй се под дяволите. Ауч. Добре. Идем в мината. Така. Трябва да сложа небаби тук на тази мина. Трябва да я оправя да не си чупа главата. Чувам малък негодник. Чувам го идва към мен. Бягай! О, добре, дами и господа, време е да отидем в
10 епизод. Чао!